10, мисля, че днес ще има допълнителни плащания. Това са по агроекологичните мерки и приключващите 214-та. Тютюнът ще бъде разплатен на тези до 85 милиона. На 24-ти, мисля, че е вторник, ще бъдат наредени по сметките. Все пак има технологична обработка. И до края на месеца, но може би по-скоро до 4-5 май, тъй като има доста нови неща в схемата за зелените плащания, от една точка на слоя, който им беше предоставен, ще бъдат разплатени зелените плащания. Това са до 460 милиона лева. Това е, знаете, 30% от компонента на директните плащания. Така че тази година плащанията върват в график в рамките на миналата година. Знаете, имаше определени забавяния. Някои отидоха в август и в другите... Биопроизводителите излязоха с отворено писмо до премиера...